Вие, господин Кадийски, с какво чувство се връщате към това учредително събрание, към този дебют на вашата група, която тогава беше, имаше 2-3 песни в репертуара си, вие просто съобщихте на обществеността, че искате да правите нещо? Ами, откровено казано, аз се пенсионирах, роден съм в моето село. Поради различни обстоятелства, така се наложи почти целият ми трудов път да мъне в просветата и културата. Малко е скромно да кажа, че имах усещането, че тук мога да направя нещо полезно за хората. И желанието ми беше да направя нещо. И така се тръгна. Нали, с тази група изградихме след това и сега имаме две групи, които, слава Богу, представят достойно, високо равнище, при това, че сме само от 2 години и половина. Както и да поддържаме духа, да издигаме духовността на хората. Признавам, израснал съм сред тия среди, нека не ми се разсърдат живокръчани. Живокръчани са изключително трудолюбиви хора. Там изключително едва ли ще се намери някъде в региона, толкова трудолюбиви хора. Вие сигурно виждате и по пазара какво става. Да, проблема беше тия хора, жабокръчни, които страхотно много се трудят. Които, признавам, дано не ми се разсърдат в известна степен са така. В сравнение с други села, по-стари села, по-големи села, средишни центрове, една част от хората с по-ниска битова култура. Амбицията ни беше ето така. Чрез нас, чрез читалището, да повдигнем битовата култура, да ги направим съпричастни към ония неща, които стават в света, да им помогнем да станат и по-добри, и да живеят в по-добри условия, и в една друга среда, обществено-политическа, културна. И това, в това виждаме нашата мисия и сега. И това. Повярваха ли ви хората? Ами вижте, сигурно ще има хора, които ще ни величаят, или поне ще ни хвалят тая да ни величаят. Сигурно ще има хора, които няма да са доволни, защото пък и ние не сме си свършили работа. Некои хора и на лична основа ще кажа, нищо не става, други и така, така. Но може да се дойде, да се види, вие, впрочем, сте участвали, да видите нашите мероприятия. Кое оценявате? Салоните са пълни, така е, много е вълнуващо. Кое от нещата, които измислихте да правите в тези почти 3 години, оценявате като Ами, доста са нещата, доста са нещата. Е, скоро сме ги започнали, но става просто, че някои превръщаме в традиционни и слава Богу, че се добре възприемат. Една от нашите инициативи, която е сега на 20-ти, провеждаме празника на зелника. Каните ни, не ли? Да, разбира се. Ние с удоволствие бяхме миналата година. Беше вълшебно да видим тая приказка там от всичко, което бяха направили жените в селото. Идеята ни беше какво да съхраним това, което нашите баби, майки така са правили в този продукт, който става и за празник, и за зелник. Защото аз си спомням като дете на жатварица, ноше се зелник, кратка мляко и така нататък. И с това се посрещаха да трудовите хора. В същото време, когато и сега отидеш на гости в Живокръцка къща, много често се поднася отново зелник. Та да съхраним това, което е направено от това, както и това да го обогатим и да го така да караме младите, по-младите да се научат, да знаят, да не може да се продължи тая традиция. Нещо съвършено ново, което така възприехме в повод на това, което казах преди малко. Преглед за най-добър двор. Това исках да питам. Със сигурност има много хубави дворове в Жабокрът. Със сигурност има и много лоши, и много занемарени. Според вас, организирането на конкурса, минаването да се види къде е най-красиво, провокира ли хората, накара ли ги да си постегнат около къщата, да се погрижат малко повече, да влязат в тази красива надпревара? Да, определено да, от което ние сме много доволни. Много доволни. Никак не беше лесно, разбира се. Има си обаче показатели.
имаше време, когато хората се обикалят, знае се какво, защото има такъв подробен, един дребен такъв въпрос, който ни го поставя. Добре, бе, ние ще участваме. Над 30 дома участват. А сигурно още толкова всяка година, включително и тая година, аз истински радвам, когато минавам по къщата и хората, слушай, и ние сме там. Така, за конкурса, нали? Свълнени го казвам, защото наистина има нещо хубаво в тая работа. И това обикалянето, след това в определено време хората да знаеш, що така, добре, ти ще ми дойдеш, когато не ми е подреден двора. Чакай сега, аз искам да знаеш кога. И казваме, ще дойме тогава и тогава, тогава и устояваме на приказката. Освен това, кои ще сте? Кои ще пъше ни оценяваме? Само ти ли? Ти, братовчеди, роднини, братки, там, сестри, ти имаш хубав двор. Не, моят двор не участва. Добре, окей. Okay. Ще дойдат специалисти, бе. Специалисти, аз съм даскал, но има хора, които се учили за тая работа. Викам от тук специалисти в общината. Идват, слава Богу, и така нататък. Заснехме така нещата, изложихме и след това на, така, на изложба на фотоизложба в центъра на селото, в самия празник, като като се даде огромен интерес. Дидат да видят хората какво са направили техните съседи и комши. Освен това, награда. Награда. 100 лева. Там, стимул. Цялото село. Да, купа. И я така. Кажете, този, стопаните на този двор, които спечелиха 100 лева, споделиха ли ги с съселените си? Почерпиха ли? Е, сигурно са почерпили поне съседите. Ние се пазим като ръководствен читач, да не ни черпят, да не кажем, те пристрастат, да не кажем, че сме пристрастни. Но това са едно семейство. Едно хубаво събитие. Едно хубаво събитие. Това беше това семейство, да припомним. Едно семейство на обикновени хора, пенсионери. Но хубаво, грижовни хора с усет за това да направиш нещо хубаво. Не знам, тук можем да ви предоставим и снимки, да ви е цяла изложба имаме. Безспорно, двор с оградата му, с отцветяването му, с алеите, с цветните алеи, с такова, с кътовете му за отдих, с всичките му там дреболийки подробности, и което пък е много интересно, че всеки по различен начин иска да си устрои нещата, и това дава огромен материал за тие, които сега тръгват. Идеите вече. Една голема част от хората да тръгват, що пък и аз да не направим. Защото аз мисля, че това е, това е, така, това е нещо, което ни е дадено от Бога. Това е генетично заложено. Българина е градинар. Да, да направим нещо, което и друго е, например, даже по-хубаво да е. И а имате да предвид това, което конкуренцията малко, да настигнем, да, другите, да не падаме, да, по-долу. Да, имате... И в това отношение, слава Богу, па ето, в три последователни броя, септември, октомври и ноември, трите най-добри двора беха публикувани с огромен снимков материал, текст в централно списание. Къщата и градината. Смири това, че те шум са го хареса и това е специализирано писание. Говори, че сме напипали нещо добро и че е станало нещо добро.